Michel Larquet, d'abord l'armée, puis le frapper, tête à double détente de Balakoff. Puis c'est ce ballon perdu après 20 minutes de jeu par Emmanuel Petit. Jean-Pierre Papin poursuit Kostadinov, ne le rattrape pas, crochet du Bulgare. Papin revient, et là c'est un fauchage en pleine surface, le pénalty est évident, il est indiscutable, 20 minutes de jeu. Monsieur Poul n'a pas hésité, les Bulgares se réjouissent, ils ont raison, car Stoïkov ouvre le score, Martini est battu. Martini qui avait pourtant arrêté deux pénaltys de voleurs à Marseille mercredi dernier. Stoïkov avait raté le dernier qu'il avait tiré. Il est là deux minutes plus tard. Une longue touche, un nouveau centre venu de la gauche, cette fois de Penef. Le ballon revient dans les pieds d'Emmanuel Petit qui tacle. Et ce rebond qui vient battre Bruno Martini. Un rebond dans les pieds de Balakoff, le joueur du Sporting de Lisbonne, après que cette reprise soit revenu dans les pieds, ici même, d'Emmanuel Petit, 2-0, car Bruno Martini est battu une deuxième fois. И ето, едва в 89-та минута след фаул, разбъркане пред вратата, Христо Илиев вдига на крак трибуните. 1-0 за България! Тор контра ла Франс. Sofia, 12 hommes victorieux, 11 hommes en colère. Au dernier moment, premier corner pour les Bulgares. Tiré par Guetom, joueur de Varna, du pied droit. Oh là là, le super corner. Le capitaine, je crois que ce, oui, c'est Dimitrov qui a marqué. Plus fantastique. Au centre français. Regardez le flag Dimitrov, il arrive quand même bouger. Voilà, il a une image pour les Bulgares. Car c'est un Sirakov qui est au point de penalty, qui est très grand. Et puis également le Gemiaskov, le joueur qui vient d'entrer, qui mesure 1,80. Oh, le but fantastique. Oh, la tête superbe. Tête magnifique. Tête magnifique de Sirakov. Regardez la tête. La balle est en jeu. Eh oui, il demande tout le monde. Malgré Touré, passe ne peut rien. Adversaire direct qui envoie en touche. Wisniewski très maladroitement donne la balle à Iliev sur une remise en jeu de la touche avec les deux mains, avec l'aide des deux mains. C'est incroyable. Les Bulgares se font pressant. Et voici un but. Un but qui est marqué à la deuxième minute par l'ailier gauche Yakimov. Сега свободно поле пред Дешан. Папен. Няма засада и ето до най-неприятният момент. Минутата е 32-а. При първата по-сериозна атака на домакините Жан-Пьер Папен подаде точно Ерик Кантона. Бе безмилостен. Става наистина страшен. Целият наш отбор е в половината на домакините. Пет футболисти вътре в наказателното поле на Лама. Центриране и стрел гола на Емил Костадинов. И много, много бързо възстановихме равенството. Чудесно изпълнена глупо. И вече може би последен шанс за нашите, ако успеят да изнесат топката в близост до Бернар Лама. Костадинов влиза на скорото, види ми изстрел! И гол! Ето, гол! Господ е българин! Не зная какво ще става тази вечер в Париж, уважаеми зрители! Невероятно, 50 000 души са като попарени! Българите се прегръщат редовното време и изтече! Емил Костадинов с великолепен удар! Простреля Бернар Лама! Всички тези думи, които казахме до тук за шанса, за спортното щастие се спъднаха. Иска ми се сега само едно, лесни мотрам. Иска ми се веднага да свири и последния съдийски сигнал, защото вече една минута се играе повече от тези 90, не зная. Вие как се чувствате в България?
но аз просто трябва да спра, защото иначе сърцето наистина може и да не издържи в този велик миг. Стоичков посрещна този топка с глава към Костадинов и Наско Тираков и Стоичков тича на трак. Ето го Христо Стоичков, какво се направи! Направи най-идеалното, което може да се направи при тази великолепна контра. Балаков. Тираков и това на 0 великолепно 90-та минута от Роялове. Браво Наско! 2-0 за България, сега вече всичко е свършено. Che batte il calcio di punizione, c'è anche un altro Ilia in panchina, palla in area di rigore, vedete Penez da fuori e c'è il gol, gol della Bulgaria, Penez ha dato all'indietro a Kostadinov che ha infilato, ovviamente scivolosa, combatte a centrocampo Giannini, perde il contrasto con Stoichkov, posizione regolare per Sirakov e su Sirakov c'è l'uscita di Pagliuca con calcio di rigore. Va Stoichkov, lenta la rincorsa, arriva Pagliuca ma non riesce a trattenere il pallone. Quarto del secondo tempo, raddoppio bulgaro, gol di Stoichkov, 2-0 per la Bulgaria. La palla è per Baggio. Baggio punta l'avversario, poi effettua il traversone sul quale arriva Lombardo, mette in mezzo Giannini, tiro e gol. Gol di Giannini dal centro, ottimamente servito. Giannini dimezza il ritardo, decimo del secondo tempo. Е немилостив. Противник на четвърт финала е отборът на Италия. Още си спомняме този априлски ден на столичния стадион Васил Левски. Нашите не искаха и да знаят, че им гостува прочут отбор, двукратен световен шампион. Започват тръско, самоуверено. Самостоятелна акция на Спорухов е спряна непозволено. Дуспа, кой друг би могъл да е изпълни, освен потърпевшия, който можеше всичко в футбола? Или Котков, ненадминатият майстор на тези удари. Само Спорухов предоставя тази радост на съотборника си. 1-0. Колко покрусени са италианските звезди. До края на полувремето Албертози показа цялото си майсторство, за да отрази удари на Котков, Спорухов и Жеко. Но идва онова непредвиденото, което за съжаление така често се случва с нашата врата. Неприятно недоразумение между Пенев и вратаря Бончев. Пак автогол. До кога? През второто по време на стадиона настъпи истински празник. За 7 минути Дерменджиев и Жеков довеждат резултата до 3-1. Пред италианската врата ври и кипи. Всички очакват нов гол. Очакват голяма и ценна победа. Гол наистина пада, за да охлади настроението. Съдията дава възможност да прати от явна засада да намали. 2-3. Пропуснате за нас големия шанс, но все пак такива победи се помнят. Юре. Van Schip. Weer Bosman die het kopduel wint. Gullit die er niet bij kan. En dan toch te scoren. Jan Mouters. De 17e minuut. Bosman die neerlegt. Gullit die er niet bij kan. Maar Mouters die erachter is. Olef. En dan de gelijkmaker van de Bulgaarse kant. Kiriakov. Kolev. En daar zijn de Bulgaren er zowaar weer uit.
Zatkov die dan neerlegt. En Penev die het afmaakt. Изключим онзи пас на Манолев към Божинов около 20-та минута. Вероятно все пак технично изпълнение. Валери Божинов, града! Удар в горната града на Валери Божинов. Да видим отново. Технично с достатъчно сила. Никаква реакция. Фаворитите на предстоящото европейско първенство Холандия. Сега обаче Ван Перси няма грешка. 1-0. Изпуснаха го нашите централни бранители. Сада. Никаква засада. Закъсня Йордан Минев, комбинация в стил Лудогорец. Сега пас на Йордан Минев, иска игра с ръка. И това сякаш е дуспа за българския национален отбор. Точната сила. Ето го острото подаване по земята на Йордан Минев. Холандският страж е на линията. Ивани Попов се засилва. Гол! Българският тим изравнява резултата в 49-та минута. Не е особено доволен Ван дер Ваарт, за разлика от тези, може би, 60-70 български фенове. Мощен шут в почти средата на вратата. Отнета топка. Шанс за Манолев. 93-та минута. Станислав Манолев в центъра. Самицански. И Иван Стоянов центрира. Невъзможно за гол. Ето го и него. България печели мача с Холандия. 24 години по-късно. Илиан Мицански. Със сигурност ще им върви на лолетата на европейското първенство. Погледа, размяната на позициите на Иван Стоянов и Мицански и перфектното насочване на Илиан Мицански. Технично в обратния далечния ъгъл, хвана в крачката им Крул, изключителен гол. 96-я световната ранглиста, български национален тим побеждава един от фаворитите за европейското първенство. Страхотен матч. Казвам интересен, защото последните два мача на ЦСКА Чурбаджийски беше на пейката и на игра. Сега Делев се пребори за тази топка с Деник. Делев извежда България напред. 1-0 за България. Позволи на Делев, ето от това балонно центриране, което не изглеждаше кой знае колко опасно. Позволи Делихт топката да... Тим успя през февруари да вкара и първи си гол за турски отбор. Това дойде от двубоя за купата с Ризеспор. Спас Делев си наглася топката! Гол! Страхотно изпълнение на Спас Делев. Делев показва най-хубавото от играта, което бяхме позабравили да виждаме. Ето още веднъж пак Делик. След като спечели първата топка въздуха. Напред за Купов. Опа, Буклифа. И това е най-неприятно. Той мисля, че е справедливо. Матео. И 1-0 за Германия. Опи. Още веднъж повторението. Михайлов конзира в дясно. Половина Стоичко. Великолепно изпълнение на Христо Стоичко! И това е един! Ето се и Бодо Илфер се принуден да капитулира! Още веднъж! Ето какво значи прецизното изпълнение. Илфер просто изгледа. Янков. Топка за Лесков! И гол! Гол! За България и Йордан Лесков! България побежда срещу Германия с 2-1. Джайн Стейдиъм е на крака. Иначе позицията беше доста удобна за изпълнение на решителен пряк свободен удар. Неприятна атака. Баслер. И това наистина е най-лошото. Минутата е 18-та. Груба грешка на нашите отляво в България. Непокрит близост до Боби Михайлов да открие резултата. По подобен начин се развиха събитията на Giant Stadium на световното първенство. Дано пък този гол да се превърне отново в зла поличба за германците. Когато му бе оказана лекарска помощ, Баслер хвърля силно и тъчове. Така стана и сега. Херлих. Сега е опасно, лошо! И това е 2-0 за Германия. Минутата е 44-та, а автор на този гол е Томас Штрунц. Поредно невнимание в българската защита. Не бе добре изчистена топката.
Штрунц има време да погледне къде се намира Боби Михайлов, премери своя удар и изпрати кълбото покрай десния страничен стълб в нашата мрежа. Мисля, че според развоя на резултата, по-лошо за нас не можеше и да бъде, уважаеми зрители, през това първо полувреме, след като пропуснахме на 4 пъти нашите голови възможности. Ето, че бяхме наказани. Топка за Пенев, неизбежния Маркус Бабел. Срещу него хубаво подаване към Красимир Бълъков, влиза в наказателното поле и слава Богу, дуспа. Пиер Луиджи Пайрето показва бялата точка пред вратата на Кьоке. Минутата е 45-та. Достигаме до реална възможност за намаляване на резултата. Стоичков. И 2-1! 2-1 Стоичков бе безпощаден. Е, това вече е нещо друго. Второто полувреме ще започне само с един гол преди нас за отбора на Германия. Бълъков. Емил Костадинов стартира отясно. Дали ще успее да надиграе Хелмери? Какво ще бъде решението на Пайрето? Това е втора дуспа за България. Стоичков. И гол! България изравнява на стадион Васил Левски. Христо Стоичков реализира втора дуспа. 2-2 България, Германия. Голяма радост в бяло. Радост по трибуните. Развяват се три багрениците. Каквото и да се говори, България отбор при това голям отбор. Малко са тези състави в света, които са в състояние, когато губят от Германия с 0-2, да успеят да доведат нещата до равенство. А защо не и до нещо повече в оставащите 24 минути до края на двобоя. Минути на тотално българско радмощие. Цветанов, възможност, топката бе за Пенев. Сега Златко Янков може да стреля. Удар на Костадинов. Какво разбъркаме? Яков и 3-1 за България! Ето е то до какво води силата. Силата на духа и мъжеството. Златко Янков. Само 2 минути след като Христо Стоичков отбеляза гол. Изпрати отново Андреас Кьопке на колене. България побежда с 3-2. Всъщност, дали не се заблуждавам, дали Емил Костадинов не е автор на гола. Точно така. Но това в този момент няма никакво значение. Емил Костадинов ще видим още веднъж на повторението. И България побежда срещу Германия с 3-2. За пореден път цяла България е на върха на футболното щастие. Наистина имаме уникален футболен състав.